E batinu lajfarči tu! Ама то хаква, бе! То хаква, бе, брат! Може ти да си слаб просто. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox. Ще пробваме една нова игра и ако ви хареса, не забравяйте да ударите тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и може да напишете долу в коментарите дали искате поредица на нея. А ако сте нови в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И тази вечер от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Оле майко! Мога да изляза, я да видя какво стана вън. О! 25 долара, easy! Ама при мен ли си? Ето го! Your friend BG Monster has joined the game! Сега ще подпаля къщата. Аха! Стой да видя коя ти е къщата, между другото. Къде живееш, бе, бай монстър, е? Ооо, бати, нинджата съм! Как мене ме... А, ето тебе! Как, абе, ти като да животно ли се пусна? Здравей! Виждаш ли ми герой как съм го направил? Да! Мога да дам и предмети, ако искам, ама не искам. Чакай, виждаш ми крилата и всичко. Брат, защо си тия крила? Много това е паяк, нинджа и... Какви са тия неща от заден кръг, бе? Какво си слагаш, бе? Махни си всички глупости, бе! Е, виж ме къв съм звер. О, жезъл! Е, не мога да си го сложа. Стига си пъха неща! Стигнах лимита на максимум неща. Ми, ти се на... Ти се на гъчи като животно! Я, блаз, така ще съм вече. Сейф аутфит. Добре, айди, идвай, монстър е. Не мога, дава ми 10 000 неща, никакви туториали глупости. Скипвай. Къде изчезна, бе? Чукшах на дивана, брат. Семейство? Create family? А, не, изкарах 20 долара. И аз изкарах 20. Монстър, айде, излизай. Как си излиза? Ето, отвори си вратата. Не виждам нищо. Да, ела. О, дейли. Ела да те заведе у нас. А, ние сме съседи, виж, аз съм точно зад теб. Ей, тази лавата къща е моята, а ти що живееш толкова малка? Виж твоята къща! Виж твоята къща колко е по-малко от моята! Абе, не е важно аз къде живея. Чакай, това не е моята. Чакай, това не е моята, къде е моята, бе? Не знам. Моята също. Васе, ела, ела, чакай, имам някаква мисия. А, е това, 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 това. Стой, той моята е малка. Виж ме колко му гъщ изглежда, погледни просто назад. Ужас, като някое животно си. Добре, влизай в къщата ми. О, летим. Имам някаква... Къде отиде? Телепортнах се до някакво място. Монстър е. Ха, бебета и животни. Искам бебета. Искам колата да карам. Мога да карам. Йорек is hungry. Тук няма бебета. Сега ще ти отговоря. Стой, искам да си взема животно. Аз си взех яйце. Така. 750 долара струва яйцето, бе! Как си си взел яйце? Печоп, влизам в печоп. Не знам, брат. Това тук е 350. Това е 600. О, майко мило. Няма ли безплатни бебета, бе? Я чакай, тук има някакво кралско. 1400! Аз обаче с тези крила съм си баш за яйце. Това какво е? А, мога да пия, ама само животните могат да пият. Чакай, откъде да знам къде? Ето те, бе! Ето те! Откъде го взе това, бе? Откъде го взе? Не знам, взех си го. Откъде го взе това яйце? На една четвърта от това да си излупи. А, ти си направи семейство? Добре, айде аз ще направя. Тук го турих. Let's add some people to... Това време ли... Качно! Чакай. Е, трябва с Robux. Просто трябва да изчакам. Монстре, виж! Каня те за семейство! И хъбя. А, брат. Приеми! Аз съм великан, тук за себе си съм си. Приеми. Стана ми семейство, нали? Да, вече... Чакай ти ли бе? Така, вече... Да! Вече имаме семейство с бай монстъра. А, ето бе! И аз имам! Това е моето! Това е моето! Моето е! Не, мое... Абе, ей! Това е моето! Връщай! Това е моето, аз си го сложих в кошарата, мизерник такъв. Е! Сега не мога да си го вдигна, май. Абе, не ми пипа яйцето, е! А то е моето яйце! Виж, BG Monster пише на него. А къде е моето?
Искам ми яйце! Това го изкъпя, брат, откъде го изкъпа това нещо? А, вкъщи, вкъщи, в банята. Ето, тук имам, ето, тук има някаква външна. Това е за пиене на вода, бе! Външна! Ето, къпи се. Стой, аз ще го взема, ще го изкъпя. А не ми пива месецето! Стига си ми дам от рейдове. Ще ги роботските да се, ще хванат за главата и ще тя чупат. А, трябва да ходи на болница, пише, че е болно. Пате, ти го разболя с... Не съм го! Хвана болест от теб, айди си си дай към болницата. Къде е болницата? Не знам. Ще ми умри детето. Какво стана? О, мале! Смърди, бе, виж, някаква миризма излиза от него, погледни. А, мога да си взема малък подарък. От дядо Коледа, ма струват пари. Виж, излиза някаква миризма от това нещо. Да, дай да ходим вкъщи. Аз мисля просто да си... Това като пол ли е? В смисъл няма да умрат, нали? Не знам. А, виж... ето бе, чакай, виж, отгоре имаш предупреждения. И така ти издава нещо като... Стрелки, които ти показват така е трахове. Ще, това е болницата. Така, ела. Съм да го изрекувам. Толк... Ага, welcome to the hospital. Така. Hospital room, насам. On the lift. Окей. Okay. Насам, монстре. Чакай, че това ми дрънка, бе, брат. А, седнах. Как да стана? Invite to family. Насам, бе, аз съм те поканил, виж. Ето тука го служи. Не виждам нищо, аха. Взех златна ябълка. И аз взех златна ябълка. Айде остави яйцето! Това е... Как да го тура, бе? Дай ми го, стой! Стой, бе, стой да си го взема! Как да го пусна? Оп! Ето! Така! Стой! А, виж, тя. Нахрани го. А, виж телевизора, включих телевизора. Как да му дам да яде на това яйце, бе? Не знам, ама почти си излупило. А, чакай, бе, видях, чакай, бе, се, дай ми го. Ела с мен. Да бе, аз карам. Не, защо мърдаш бе, тъмън си го цъкне. Ела, виж ето на тука трябва да пише, че е храна. Бата, ние с тебе сме най-лошите родители. Чакай бе, това тук трябва да е моето яйце. Ето го! Монстре, още едно яйце! Васе, виж, качи, виж горе. Струва 5 долара да си качим с този транспорт да минем. Според мен ще излезе някакъв пълен извод от това нещо. Така ли? Ма трябва да ходим в бебешорника, за да порасне. Ела, монстре, върни се! Не, о, стане му нещо, почне да свети като Господ. Като Господ, излупи се! Оле, ужас! Ела да видиш, Васе, какво се излупи. Не искам. От яйце, си излупи куче. Къде да го щупя това яйце? Не иска да... Пише, че е гладно! Гледаш ли ме? И аз го виждам, че пише, че е гладно. Гледаш ли ме сега? Гледам те. А, разговори, бе! Оп! А! Тей, ами, това което се... А, виж, тук е нещо. А, ето тук, бе! При то педер, при това... Чакай! Стой! Тронната зала. А, бе, олигофрен такъв. Чакай, то ме води, стой! Това какво е там, пицария? Трябва да го водя на пицария, брат. То не се е излупил, ама е гладно. $1 пица. Пикъп. Чай да го оставя, бе, брат, не мога да съм и с него и с пица. Чай да му наредя глупости, така. Така. Айде във фурната. О, бебе, къде ми взе бебето? Монстър е! Монстър е! А? Къде ми е бебето? Ще те убия, къде ми завере бебето? То ми го взе. Ето го. Появи се. Ще те убия. Пусна го и се телепортира при теб. Да, защото излязох. Ще ми краде той бебето. Айде яш бе! Искай да го хвърля под моста. Между другото, като кажа под моста, там нещо трябва спи. Така, си да го видя. Има нещо във водата. Слагам го да спи, защото ме ядоса. Така. Злошо дете. Брат, то ме ядоса още преди да се е излупило. А какво ли ще се излупи? Абе, не ми трейдвай, бе, няма да ми трейдваш, разкарай се от тука. Аз нямам нищо, той ще ми трейдва. Аз също си имам. Монстър, нямаш идея какво имам. Ей, сега ще ти покажа. Така. Бате, аз заприличах нещо. Телепортирай се при мен, стой. Стой. Телепортирай се при мен. Има много по-важно нещо в момента, трябва да видиш какво приличам. Представям си на някакъв урод. Айде, моето бебе. А, за тебе съм монстъре. Виж. О, мога, виж, сложих си танк на лицето. Ти си ненормален.
Виж какво имам. Виж ми лицето в момента, брат. Не те ли убират тръпки малко? Не, ти ми яза, ти си буквално, не знам. Гледай бе, не съм ли добра майка? Чакай, не виждам, че си правя геройчето. Така, айде моето бебе. От... Не мога да си сложа обици. И от... О, дяволска опачка си сложих, виж ва се има опачка. Той сега да те оставя тука. Как да си макна количката, ето така. Чайче или кафе? О, чайче да е по-ефтино. Не, върни се при мен, виж ме. Така, заповядай. О, върни се бързо. Чакай бе, дам му чай. Или какво е това, да, чай му. Добре, май си излупи! Май си излупи! О, монстъре, аз имам котка! Има трикчета. О, трябва да ходя на училище? Не, после. Ето ме, монстъре, там дето беше преди. А, виж ме. Какво направи? Те се обезобрази! Моля те, свър... Сега ще го махнаме спокойно. Свали си тия глупости, не приличат на нищо. Виж какво имам. Аз имам някакво чудовище, точно. Виж какво имам? Виж ме къв съм, не мога да видя. Имам котка. Къде видя котка? Ето, моето котенце. А, браво. Така, опа. Опа. Я да видим, друго имаме ли? Не. Добре. Ето така. Едно. И излизаме. Монстър, виж облякох си котката. Виж. Моята котка е по-хубава. Направо. Така. Вземам я и я карам на училище, за да научи трикчета. Хора, ако някой от вас играе тази игра, може да каже как да изкарваме кинти. Защото получаваме някакви 20 долара, ама на 10 часа. Брат, два меча, има да 6 меча вече по герой. Така, а тя докато е в училището само и се учи. Добре. Мога да открадна ябълката на учителката. Малко мязам на смъртта така. Стой, ще ядам. Яш, котко. Та игра ме кефи, брат. Все още е новородено. Кога ли ще порасне? Никога. И мога да си го гушкам. А мога ли докато е още... Ай, чакай малко. Не а мога ли... Ето така сега. И да си не го взема. Сигур. Е, не. Бъгва. Нищо да е. Взех още една ябълка. Айде, почти я научихме котката. Браво бе! Скоро котката ми ще е голяма. Порасна с мъничко. След това даскало. От новородено ще стане нещо друго. Окей, Васе, аз съм готов. Виж, мисля да купя подарък. Я, монстра, гледай. Пускам. Гледам. Ама аз си го купих също, аз получих пръчката от него. Пръчката, добре, я да има аз какво ще получа. Как да го отворя? Не знам. Стой. Не бе. Я. Отварям. О! Виж. Балонче! Ти получи... Цепелин! Кажи го! О, мога да скачам, виж! Виж! Не, честно, я си... О, чакай, ще си взема котката! Отивам да си взема още едно. Стой, виж! Е, с котката не мога, много тежи. Чакай, свиня мръсна. Чакай, да правям още едно. Айде. Я ще си взема още едно. Стой. Чакай, гледай сега. Айде! Ама трябва да си купим още животни! Търка, топка! Айде! Аз го затворих веднага. Трика! Протеин ботъл. Пучки кинти. Тоя протеин ботъл мога ли да го дам? Не. Не съм сигурен. А какво прави? Какво прави с него? Не съм сигурен. Мога да го клюмчам само. Какво означава това? Говори на български. Да го разклатя. То това къде седи реално? Тойс. Трябва да съберем пари. За 700 долара може да купим други яйца. Ама как се събират пари? Не знам. Как да го убия? Защо ти е да го убиваш? Мязам на смърт. Та брат, трябва да го утрепам. Виж, играя хоро с него. Приспам се обаче. Стой. Стой бе. Ме той има различни танци. Я да видя, тука ли трябва да го карам да спи? Все още е бебе реално. Я да видим. Тука ли ще спиш бе, бебе? Да, тука спи, добре. Би трябвало да порасна още мъничко след това спане. Ооо. Бебе коте. Хора, как да го кръстим? Може да напишете в коментарите някакви имена. Реално не знам дали е мъжко или женско. Как да накарам кучето да танцува?
трябва да го научиш. Така, айде още веднъж да ходим на училище. Да се понаучиш. Как да ходи на училище? Айде цъкаш на трикчета. Така, сега в тази тая трябва да съм. Трикс. Трябва да говоря с няма този. Нищо. Как го? Да, ето. Ето влизам в училището. Айде Васе, първо време Сит. За... Чакай, защо кучи на училище? Еми, що не? Брат! Ето седна! Good cat! Браво, браво! Ай, помяр слизи от мен. А, виж го и моето седна до твоето. Моето вече може да сяда! Брат, аз няма ли да го бия с тези железните ръце, дед ги имам. Аре, умирай! Мръдни се, бе! Мръдни се, искам да си взема котето! Така, моето коте. Аз си взема помяра тука да си си. Виж! Порави. Чакай. Аз си излязах от къщата. Моето коте вече може да сяда. Е, връщи си, браво. Какво правиш при мен? Браво, котенце, добро коте. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. До следващия ще сме разучили как да вземем пари и ще си обзаведем и къща и да се надяваме, че ще имаме по още едно животинче. Надявам се този да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и към канала на Монстъра. И благодаря ви, че бяхте с нас. Бай-бай!